Ежедневно крачим по жълтите павета, забързани отминаваме Народното събрание. Правим си срещи на опашката на коня, а на празник палим свещичка в Свети Александър Невски. За съжаление не съществува машина на времето, която да ни отведе назад в отминали епохи, но в прохладния сумрак на Централната баня в столицата експонати пазят прозаични, драматични и романтични истории за някогашни времена. Колело от преди 2 века, старата табела на Софийската централна гара, някогашните кресла на Министерския съвет, Мерцедесът на Фердинанд и още и още. От малко западнало 20-хилядно ориенталско селище, София се превръща в модерна европейска столица. И историците днес проучват не само как се е развивала София през годините, но и как се променят хората и навиците. И преди 130 години и сега кебабчето винаги е било на почит. Бирата е навлезнала в употреба още веднага след освобождението. Също така вино ракия се е пиело още от Възраждането. Картините на Йозеф Обербауер в Софийската градска художествена галерия са още един откраднат миг от отминали времена. Той вижда София етнографски точно, документално, вижда София такава, каквато е била тогава, с малко от позицията на днешния ден. За TV7 Мартина Ганчева.